госпожо Култуклиева, ние с вас да се дистанцираме от премиера на България. Аз не съм Бойко Борисов. Да застанем и да го видим. Кой е той? Какъв е той? Какво е успял и какво не е успял? Направи толкова безпощаден разрез на собствената си персона от детството си, когато майка му давала стотинки да ходи и да учи английски език, а пе той е ритал топка, през годините му в СИК, за това, че е могъл да залитне и да стане убиец или дилър на дрога, но не го е направил, до ден днешен, когато изпитва ужасни комплекси от такива, като Кристалина Георгиева, Симеон Дянков, поредицата там от тяхното окръжение, икономисти. Да кажем, че в разговора се е получило, даже в един момент той се стресна, аз по-скоро очаквах той да бъде грубяна. Нали сме свикнали така нецензурно да се проявява, но целият ни 3 часа и половина разговор, всъщност единственото нецензурно нещо, казах аз и му казах така. Учете се на икономика от живия живот, а не от тези кухи лейки, които имат подредени на стената си дипломи от Франкфурт през Лондон до Ню Йорк, но в крайна сметка нямат сензори за това какво е икономиката. А икономиката, светла му памет, Драгослав Аврамович, човека, който успя да спре хипер-мега-инфлацията в Сърбия, родината на твоя баща, ми каза, когато направих първото си интервю с него за БНТ, госпожо, икономиката е просто нещо. Усложняват я икономисти, за да стават милионери. Икономиката е в това хората днес да живеят по-добре от вчера, утре да живеят по-добре от днес. И последно сега, като се видях с премиера в петък, за малко, аз му казах, докато бях в Лондон, много наблюдавах какво се случваше в България. Страшна галиматия, страшна. Нищо не можеш да извадиш. Послание, меседж, какво се случи, как се случи. Но едно нещо ще ви кажа. Затворихте устата на десните. Иван Костов ти ще излезе да ви ядък на седеща за реформата. Това ли беше най-важно? Затворихте устата на десните с Белене. Затворете устата сега и на левите с това, че ще помогнете на пенсионерите и на социално слабите, както сте обещали. Защото много се увличате да ходите да откривате голф игрища на олигархи. Ти си на Бойко Борисов. А, опазил ме Господ! Моля те. Има си достатъчно много той и обкръжение от съветници. Аз съм пристрастена към това, че журналистиката е да бъде коректив. Сега съм по-милостива към Бойко Борисов, защото преди бях негов профайлер. Съдих за него по изявлението му от медиите, през посредници, казал, рекал. Сега мога да му дигна телефона, не винаги ми отговаря, разбира се, но в крайна сметка да му кажа и за какво беше сега цялата тая малиматия, както каза тровния ми град Петрич. 3 години ще има Белене, няма да има Белене. Защо правилно така? Ли беше спирането на Белене? И той знаеш ли какво ми отговори? Отговори ми, че когато е приказвал по телефона с Путин, кога беше миналата седмица, разговорът е бил следния. Ти намери ли с стратегически инвеститор за Белене, Путин казал не, а ти намери ли? И Бойко Борисов казал не. Еми тогава затваряме. И Путин казал затваряме. Правилно ли беше решението за Белене? Първоначално бях и аз привърженичка на това да има атомна централа в България, да са осигурени поколенията с ефтина енергия. Но за Бога, света е динамичен. Кой е останал сам? Кой е останал един единствен? И когато някой каже, ти що си промени отношението към този човек или към тази ситуация? За Бога, ние да не сме биороботи, чието чип не се сменя. Ние сме живи динамични хора. След Фукушима, как можеш да продължаваш да бъдеш привърженик на Белене след Фукушима? Потенциален диктатор ли е Бойко Борис? Но искам да кажа още нещо за Белене. Извини ме, една секунда. Имам един важен приятел в Грузия. Той е придружавал техния президент Саакашвили 25-6 март на срещата на световните президенти в Сеул. И каза, когато дойде новината, че България затваря Белене, изправи се ей така Обама на стола си, имала среща тогава с Саакашвили и каза браво на българите. Те заеха ново място в света. О, Обама е позволил българите.